Телевизия Европа, Свободна зона, Веселин Желев, колега журналист, анализатор и един от най-сериозните познавачи на Европейския съюз е мой гост. Каква ще е съдбата на Брекзит? Ето го чука на вратата определения срок, в който Великобритания трябва да излезе от Евросъюза. А последните новини, дошли буквално преди часове, са, че се чака едва ли не всеки момент да се оповести готово подписано споразумение, което ще чака единствено одобрението на британското правителство и парламент. Господин Желев, това в последния момент, възможно ли е и надеждно ли е? Вижте сега, Брексит се очертава една драма, в която напрежението ще бъде до последния момент, а може би и след него. Това, което знаем до момента, какво е? Че в момента има основните елементи, принципни елементи на едно бъдещо споразумение за Брексит, т.е. преобразувано до сегашното споразумение, което трябва да се облече обаче в правен текст, който още не е готов. Ако имаме време, после ще кажем какво е променено в това споразумение. Очаквам, че на започващия днес Европейски съвет в Брюксел, лидерите е възможно да кажат, да дадат принципно политическо съгласие за това споразумение, но да поискат първо то да бъде одобрено в британския парламент и то да бъде одобрен правния текст, след което вероятно ще бъде насрочен нов извънреден Европейски съвет до края на този месец. Да кажем, гледам в британските медии тази сутрин, че говорят за 29 октомври, където европейските институции дадат своята благословие за това споразумение. Както се казва в Европа, нищо не е решено, докато всичко не е решено. Тоест, за момента всички възможни развръзки са на масата. Брексит със споразумение, Брексит без споразумение, оттегляне на молбата по член 50, тоест молбата за напускане, нов референдум, избор и така нататък. И удължаване и така нататък. Докато преди една седмица Брексит без споразумение изглеждаше най-възможен, сега по-възможната опция стана Брексит с споразумение. И аз мисля, че и двете страни ще се стремят към него. Не знам дали ще го постигнат, но мисля, че и двете страни ще се стремят към него, защото той е изгоден и за тях двете. Какво представлява? Сега, главният препънен камък на предишното споразумение беше въпроса за ирландската граница в Ирландия. Това, което сега Борис Джонсън и Европейския съюз обсъждат в момента, е границата да бъде в Ирландско море. Митническата граница да бъде в Ирландско море, а Северна Ирландия да остане в митническия съюз с Великобритания, да бъде в Обединеното кралство, от една страна. От друга страна обаче, Северна Ирландия да продължава да прилага стандартите на Европейския съюз и стоките, които от големия британски остров преминават към малкия, да се обмитяват преди да стигнат Северна Ирландия. Като тези, тези търговци, чието стоки остават в Северна Ирландия, ще могат обратно да си получат платените мита, след като декларират, че стоките им няма да отиват в Ирландската република, която на юг, която остава в Европейския съюз. Това е в едри стрихи принципната схема. Но тя поражда ред технически, правни и други въпроси, които трябва да се избистрят. И това ще стане в правния текст. Имат ли време? Това е сложен текст. Има дипломати, които повдигат този въпрос, че липсва време. И ако не успеят, риск е, че първо Борис Джонсън няма да може да спази споразумението си за 31 октомври. Да, на живот или смърт да извади Обединеното кралство от Европейския съюз.
Макар че неговия министър за Брексит, Стивън Баркли, каза, че ако се наложи нещо да се договори, той ще спази закона Бен, нали, който го задължава, ако до 19 октомври няма споразумение, да поиска удължаване. Тоест, той може да каже, ето, аз не искам да удължавам срока, обаче закона ме задължава. Освен това, ние имаме в момента, имаме принципно споразумение, макар не и правно. Следователно, що имаме такова споразумение, макар то да не е одобрено от парламента, може би няма нужда да се иска отсрочка, просто трябва да се до 31 октомври да се свършим до края работата. Но се ти казва, че липсата на време, цъкащия часовник е един от рисковите фактори. Обаче, по-големият нещо, да? Че ако те не успеят до 31 октомври да излязат, трябва да излъчат еврокомисар. Мисля, че очевидно, че ще трябва, правилно така стоят нещата, но това е само една вероятност за момента. Аз мисля, че никой не мисли за това в момента. Голямата пречка, която съществува в момента, е британският парламент. Той три пъти вече отхвърля предишното споразумение. Дали четвърти път ще отхвърли преобразуване му вариант, редактирания му вариант, е още отворен въпрос. И то защо? Защото за мнозинството си там Джонсън зависи от Демократичната и Юнионистка партия в Северна Ирландия. Споразумението предвижда местния северноирландски парламент, събранието в Стормонт, всеки 4 години да дава своето съгласие, това споразумение, за което говори, да се пролонгира, да продължава с точно определено мнозинство по 40% от едните и от другите там, от националисти и юнионисти. С квалифицирано мнозинство. След 8 години пак има опция с 60% от всички членове да може да се продължи още. Тази мъничка северно-ирландска партия, от която Джонсън в момента и Брексит изобщо зависи, живее в момента звездния си миг. Тя никога няма да има, не е имала и няма да има такова влияние, каквото има в момента. И аз предполагам, че те ще го употребят до край. А как? Хубаво ще го употребят? Каква цел могат да си поставят? Пак ще ви, както ви казах, ще ви отговоря на ход, ще опитайте тях. Но те реално са, той трябва сега, главната задача на Джонсън в момента е да ги убеди да приемат това споразумение. Тук трябва да отворим нас. Би ли могло да имат аргументи против по същество обаче, не въобще? Не за да се правят на велики и важни, а по съществото на техен интерес. Ами, главното, за което те искат те да си останат част от Обединеното кралство, а не реално да спазват регулациите на Европа и реално да бъдат част от Европейския съюз, от единния му пазар и от митническия му съюз. Сега новия вариант им казва, че де-факто Северна Ирландия остава част от митническия съюз на Великобритания и Северна Ирландия, на Обединеното кралство. Но има една особеност, че митническата граница ще бъде в Ирландско море. Тук е вътрешното противоречие и тук на това те биха могли да опонират, но вие реално не оставяте в Европейския съюз. На това може да се опонира с това. Да, обаче вашето събрание, което в 2017 година не действа, между другото, ще има право на глас. Обаче с квалифицирано мнозинство. Сега, спорът е много сложен тук. Да не говорим, че тук, ако влезем в технически детайли, как ще се контролира всичко това, как стоките, които влизат в Северна Ирландия, няма да бъдат контрабандирани без митническа проверка в Ирландската република. Това са много такива специфични технически детайли, по които аз си признавам, че не съм готов да говоря в момента. И именно на това работят тези, които трябва да изработят законове, правния текст на споразумение. Отиваме към другия вариант. Той е като че ли по-лесен. По-разрушителен, но по-лесен. Брекзит без сделка. Защо казвам по-лесен? Защото
в някаква степен разпада, тоталния разпад е по-лесен за обяснение. Да. Брекси без делка, да предизвикаш катастрофа е най-лесното нещо. Но от Брексит безделка ще последва толкова и за двете страни такива разрушителни ефекти, че мисля, че нито една не го иска. Първо... Тая сложност, която описвате и която наистина е огромна, в един момент ще се окаже, че и Брексит безделка и Брексит с такава сделка са еднакво непосилни дори за въображаем поглед. Вижте, за Джонсон, за разлика от Тереза Мей, ми се струва, че неговата цел е някъде далече зад Брексит, независимо дали той ще бъде с сделка или без сделка. Това, което прави той в момента, е да спасява консервативната партия. Защото той, ако на 31-ви не изведе, не изпълни ролята на избирателите, това, което е, е обещал, не се знае дали тая партия ще оцелее. Заради една партия да съсипеш Обединено кралство, Европа и... Има ли смисъл? Пак питайте него, но очевидно това е целта му. Той, разбира се, ще бъде големия победител и той ще може да консолидира консерваторите, ако едновременно изведе Обединеното кралство, до когато е обещал, и има сделка, благодарение на която развода ще бъде един плавен, предвидим процес, добър за гражданите, нали, щадящ гражданите, съобразяващи с бизнеса, който ще може да планира. Ако стане Брексит без сделка, това означава, първо, че ще има икономически шок. Ще има ред неудобства от транспортно-логистичен и всякакъв друг характер за гражданите, защото споразуменията, които до момента са постигнати за британските граждани в Европа, европейските граждани в Великобритания, няма да важат. Ще трябва да се прави всяко отделно нещо, отделно споразумение и това ще бъде бавен процес. Четох някъде прогнози, че в един период от 10 години доходите на британците ще намалят с между 4 и 10%, което сериозно е това. Хич не е малко. Да не говорим как ще пострада банковия сектор на Великобритания, основната и основния икономически сектор, как ще пострадат всичките индустрии, как ще трябва да се затварят предприятия, как ще намалят търговията, как тя те първо ще трябва да договаря споразумение за свободна търговия с един куп партньори, колко зависима ще стане от Съединените щати, които ще трябва да изстанат основния партньор, как това ще затрудни по-нататък, ще се вгорчи отношенията с Европа, как това ще затрудни договарянето на новите отношения след Брексит. Няма да навлизам в подробности какви последствия това ще има проблемите на отбраната и сигурността на Европа и на Великобритания. Защото едно такова влошаване на отношенията неминуемо ще се отрази и на тях. А и вижте, другото, което е много, то е просто съвпадение на време. В условията на една непредсказуема към момента криза в Северна Сирия, Великобритания излиза. Представете си, Великобритания излиза без дълга, става тежка криза, кризата в Северна Сирия продължава и общо взето спасение дебне от всякъде. Сега, тук връзката е по-сложна. Кризи като сирийската, има и на други точки на планетата. Това, което един Брексит без сделка би направил в случая, че той би разединил много Европа, би бил един клин в Запада и Запада не би могъл да действа единно. Това е възможно най-лошото нещо. Да, вижте сега, липсата на единство между Европа и Съединените щати позволи на Русия, Иран и Турция да станат господари на положението в Сирия в момента. Това е резултата до момента. Но ние скачаме от тема на тема. Напротив, той Брексит без сделка носи като пряка последица и влошаване на възможността на Евросъюза да действа като единен организъм. Не, че в момента го прави.
Европа не, само, не е въпрос само в единството, и тя е икономически гигант и военно и политическо джудже. И това е част от, това е част от реформите, от които се нуждае, за които Макрон настоява. Европа да, бидейки по-интегрирана, да увеличи своята политическа и военна тежест по света и да, и да може да, да бъде фактор в криза. В Сирия никой не е слушал в момента. Ами, при това положение, то дори и това е трудно да се изчисли, с какво рационално време разполага елита на Европейския съюз да достигне до някакъв по-ясен вариант. За кое? За Брексит? За Брексит. Но то е 1 октомври. Това е времето, което е определено според регламент. Но от друга страна, този Европейски съвет, който започва днес, може би е един от най-трудните в историята на Европейския съюз. Сигурно е имало и по-трудни, разбира се, но в актуалното време, когато и ние наблюдаваме, това е с много трудни теми. Те ще трябва да вземат отношение наистина към турската офанзива в Сирия, към Брекзит, към разширяването на Балканите. Вие имате поглед, били сте кореспондент там, при толкова дълбоки, сложни, проблемни теми, как се действа? Защото времето е ограничено за дискусия. Как се взима решение? Ами, аз си спомням времената на кризата на еврото, на дълговата криза, особено на гръцката и фаза. Те бяха две гръцки фази, среднощни заседания, понякога по 2-3 дни, пресконференции в 4 часа сутринта и така нататък. Но Европа по принцип върви по пътя на компромиса, по пътя на решения, които се взимат бавно и трудно, но затова пък след това са стабилни. Очевидно в Европа има фундаментални въпроси, които трябва да бъдат решени, за да могат да бъдат, за да се избягват за бъдещи такива кризисни положения. И тук не можем да не се съгласим с Макрон, че пътя към избягване на бъдещи кризи, на пътя към по-лесното вземане на по-бързото и вземане на решения, към една по-гъвкава, по-жизнеспособна Европа, това е интеграцията. Но от друга страна, интеграция, която става на две много различни скорости, пък поставя въпроса за целостта на Европа. Струва ми се, че ако бъдат изправени пред избор, пълна липса на интеграция, т.е. затваря се въобще перспективата за разширяване, или от друга страна интеграция, но в условията на две много различни скорости, предполагам, че избора ще бъде в полза на скоростите. Вижте, живота налага нещата. Аз много обичам една фраза на Франс Тимерманс, който казва: Европейския съюз е така. Някои се движат, всички вървим в една и съща посока. Някои вървят по-бързо, други вървят по-бавно. Или защото не могат, или защото не искат. Но посоката е една. Философията за момента е такава, независимо дали има формално решение по този въпрос или не. Да, обаче хората са забравили всъщност каква е посоката. Тя е една, но каква е? Накъде пътува Европа? Еми, то е записано в договора и за все по-дълбок и все по-тесен съюз. Това малко като българската конституция, където пише, че сме социална държава. Мисля, основните стратегически документи като съюзен договор, като конституция, дават общите насоки, те не влизат в детайлите. Въпрос е конкретно през тези два дни, защото ние това ще го наблюдаваме. Има много отворени информационни пространства, телевизии, електронни издания, вестници. Тези, особено които работим по подобни теми, ще четем непрекъснато и мисля, че ще виждаме много изненади. Между другото, България с ясна позиция ли е на този Европейски съвет? По кой е въпрос? Ами те са всъщност три. Вижте сега какво се получава. По темата за разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани,
от гледна точка на моя анализ, ние излъчваме дълбоко противоречиви сигнали. От една страна казваме, ако не се изпълнат там червени линии, не знам какво си, нали, ще правим, ще прилагаме тези наши изисквания от позицията на членство, докато съседната държава не се съобрази. В същото време казваме, че аз по-скоро трябва да започнат преговори, защото това ще дестабилизира страната. По темата за турската операция в Сирия, призоваваме Европейския съюз да не критикува остро Турция и казваме, не приемаме турската операция. Тоест, пак нещо, което е особен хибрид. Вижте сега, българската позиция, тя беше публикувана, беше обсъждана широко. Има, знаем, че и в България включително има сериозни критики по нея. Тя има два елемента. България, един е, че България е заинтересована Република Северна Македония и Албания, колкото може по-скоро да се присъединят към Европейския съюз, разбира се, при спазване на критериите. И мисля, че по този външно-политически български интерес има консенсус в нашето общество. Второто, което е, ние казваме, че това присъединяване трябва да стане при спазване на определени условия, което също е принцип, основен, основополагащ принцип в разширяването на Европейския съюз. И част от тези условия са добросъседството. Сега, тук аз няма да влизам в детайли. То нямаме и време, да. Дори може би по-добре, защото ето това според вас. Проблема за историята, спора по историята, представлява ли обективно открит нерешен въпрос в двустранните ни отношения с тях? Историята е наука и тя трябва, историческите спорове да останат за учени. Да, да, но те са го приравнили до политическо равнище и го направляват с политически критерии и обвързаности. Това, което българската държава според мен трябва да се съсредоточи, е защитата на хората с българско самосъзнание в Република Северна Македония и запазването на техните права. Как? Значи, според мен, в Външно министерство има по-компетентни от мене хора, ще които могат да отговорят на този въпрос. Да, ще си говорим с тях някой ден. Но трябва да знаем едно нещо по принцип. Не ние ще се присъединяваме към Република Северна Македония, тя ще иска да се присъединява към Европейския съюз. Да, това е така. Ще видим как трябва ще стане. Трябва да осъзнавам, че силата е на наша страна и да не злоупотребяваме с нея. Това е най-близкият ни народ, който имаме в съседство. Веселин Желев беше мой гост. Благодаря за участието. Отиваме към новините.